Давайте финальная сквенция старая убить 20 эпизод на Time Shift. В какой-то сейчас момент снаку. Добрый бать, чувакове. Какво? Какво за мен? Нещо каш да ми кажеш ли ко? Ага. Я вижу золотое место. Так, гем радара. Умрях. Някакъв сан съм прибитам. Какво виждаш ти, бе? Най-ви свършиха подкрепленията, а? Така... Сега вече никой, ама никой не ме пречи да отида където си искам. За карабината. Не, че нямах край тях. Екстоюс тъзарет. Днес не ми се иска да има спринт. Бутон. Наоко. Не знам, че не трябва да минавам тук. Ааа, минахме следващото ниво. Добре. Мотокарче, чакай. Вау. Бях подготвен! Отново.
Този път ще се справя много по-добре. Каза никой. Пускай сълзи. Искам да се поплача. Моля да я покарам карчето. А ти не играеш честно. Отваряй се! Коста! КМ 33. Не. Джи. Гранета. Те. Нещо друго. Правим, че трябва да го дигнем нагоре. Какъв трябва да целя. Готин символ. Това е илюминатски символ, така. Не, илюминати? Случайност? Не мисля. Тук е ясно. Крони илюминат. Най-сме самото начало. Кога глещам? Ко? Мен ли търсиш? И аз тебе търсих. Интересна поза. Чикен. Чистито. Още един ли бе? Това е положението, Санчо. Бум! Бум! Какви армия сам, сама се здравява. Бум! Чекай, заседнах! Не! Добре, че то се бот. То се беше бот. Ууу, страхотни текстури! Така. Clear.
Мерси за карабината. Какво? Нещо друго, освен карабини, имате ли? О, помпа. Знам, че тук има някакъв пазъл с тези поточни линии. И може би само се бъркам. Аха. Трябва да говорим. Дали се мести другото? Не, от какъв зор? Много странно. Пиши, че трябва тук да мина, но нещо не става. Всъщност трябва да този кран да активирам на това, но нямам контрол на табло за него. Колко интересно и странно. Добре. Нямам да я купя. Ами ако използвам... Какво да видя нещо? Но видя дали са наистина съм мърда. Каква е идеята тук? А, тук има такова, бе. Да, то за това е трябвало. Ясно. Готов. Картоф. И аз се мисля, че трябва нам някакво супер измислен. Окей, almost finished. Ще умърна ли? Някой ще пусне нещо, като ще ме уби. Не ме убивайте! Не! Ко? Майко мила! Splinter Cell this shit! Взем пумпата. Моите знания по електроника са, че трябва да бъркна черната... Няма черна жицка. Какво става тук? Крон ще си плати. Променяме достатъчно
Время то. Та не включал ту. Да уж включал ту. Что не сейчас травим на пресс. Splinter Cell this shit. Но това ще го направя следващия епизод. Следващия епизод Splinter Cell. Ето камерата.